Здравейте! Този епизод на EY Podcast трябваше да се излучи преди половин година, но регулациите в сферата на устойчивостта, по-скоро изготвянето на доклади за корпоративна устойчивост, толкова бързо се промениха, че всичко стана неактуално буквално за няколко дни. И сега правим нов опит да обясним на компаниите какво всъщност се променя, кой трябва да докладва, докъде стигнаха регулациите, въпреки че много неща още не са ясни. До мен е Невена Давидова, директор в EY Денгщад. Здравей! Здравей, Дени! Тръгна със сериозна заявка, че ще обясняваме какво точно предстои. Доколкото знаем. Но да, нещата продължават да се променят с дни. Дори има новини от предходната седмица, така че бих била по-умерена в обещанията какво всъщност ще кажем. По-скоро ще очертаем посоката и какво да се очаква. Нямаше ли заявка, че сега вече лятото щеше да е ясно почти всичко? Имаше, до някъде е ясно, но голяма част от промените предстоят и през новия сезон от септември. Новия работен сезон имам предвид. Това, което е ясно, че промени ще има. Те касаят предимно регулаторната рамка, свързана с докладването за устойчивост. Всъщност, това, което създаде и революция сред бизнеса и промени картинката и очакванията, че и работните процеси в компаниите. Всъщност се очаква, ако трябва да го кажа с една дума или две, това е по-скоро опростяване на изискванията и вкарването им в по-рационални и разумни рамки, така че да имат и полза за бизнеса. Защото текущия вариант на регулациите сега по-скоро едно напрежение, отколкото да даде яснота или да реши проблеми, защото стандартите за докладване на устойчивостта и всички свързани с това регулации придобиха едни по-предизвикателни размери и заявки за бизнеса и беше трудно да се отговори на всички тези очаквания. Думата, която един наш колега използва, доброзорно. Доброзорно, да. Доброзорно е любима дума, защото не е съвсем и доброзорно. Говориме за наистина сериозни задължения, за голяма част от които бизнесът все още не разполага нито с информация, нито с вътрешни процеси, достатъчно добра организация, така че да осигури съответствието с въпросните изисквания. За да стигнем днес тук, обаче, нещата много рязко се промениха. Буквално до преди 6 месеца по съвсем различен начин беше сложена картата на регулациите. Компании, доста с 500 души. Изискванията бяха свързани с доста компании, които трябва да правят доклади. Даже и над 250. 500 са старите изисквания. За промени, да, така е. За промени се заговори обаче още в края на миналата година и те станаха факт през февруари. Какво точно има предвид Европейската комисия? Първия пакет законодателни промени, които се предложиха, станаха известни с името Омнибус, така чакания Омнибус, който Европейската комисия публикува в края на февруари. Какво пише в него? Какво стана ясно? Стана ясно, че ще има промяна в изискванията. Стана ясно, че има, даже не знам дали е стъпка назад, но по-скоро промяна в границата и големината на компаниите, които се очаква да споделят, да докладват нефинансова информация и да включват такава в годишните си отчети. И всъщност прага на компаниите, които са задължени, ще се промени съществено. Ще се промени така, че ще се стесни кръга на компании, които трябва да докладват. В момента в публичното пространство съществуват различни цифри, пускат се бройки като 750, 1000, 3000 служители като минимален праг. От 250 на доста по-нагоре. Да, на доста по-нагоре. Очакванията са, че всъщност първият съществен критерий, който ще определя дали една компания трябва да докладва или не, е броя служители. И чак след това вече ще се гледат оборотите. И най-вероятно това ще бъдат компании, които са над 1000 служители. Mm-hmm. Това все още не е гласувано, не са минали всички процедури на ниво европейски институции, но очакванията са, че всъщност 1000 ще е минималната граница за компании, които докладват. Поне това е едно от нещата, които можем да кажем по-категорично, въпреки че още не са факт. А у нас каква е ситуацията? Българският парламент реши да отложи
докато нещата не станат по-ясни. Да, дори преди да бъде ясен какво включва пакета Омнибус, българския парламент гласува почти единодушно да отложи изискването за докладване на компаниите година в България с една година. Да. Това, което е ясно обаче на ниво Европа, е, че срокът за докладване ще бъде изместен с поне 2 години. И то най-вече промените касаят компании, които са от така наречената втора вълна. Компании, които трябваше да бъдат задължени. Това са непубличните компании. За компаниите, които и в момента докладват и са част от капиталовите пазари, за тях също има изисквания. Те продължават да докладват и в момента, но как ще се променят конкретните стандарти и изисквания за тях са обект на друга законодателна инициатива. Точно това ще да те попитам. Въобще, има ли компании, които успяха да направят някакви доклади преди да започне тази вълна от промени? Има доста такива компании, въпреки че за голяма част от тях беше трудно и предизвикателно, дори за такива, които имат традиции в докладването с доброволните стандарти, дори за тях беше предизвикателно. Но в крайна сметка това, което се случи, е, че си поеха глътка въздух и имаха повече време да съберат данните, но има доста компании в България, които издадоха отчети за устойчивост спрямо сегашната регулаторна рамка, която така или иначе ще се промени. Но за момента има определени стандарти, които са приети и които са отправната точка за бизнеса. Другото сигурно нещо, понеже ме попита, кое от нещата, които се променят и в момента са сигурни и можем да заявим, е, че ще има промяна в стандартите за докладване, всъщност, които бяха по-предизвикателния аспект за компаниите. И се върви към опростяване. Конкретно, какво мога да кажа друго? Конкретно ще се намали броя на индикаторите, по които се отчита. Аз, понеже съм човек и на цифрите, в момента са над 1000. Над 1000, от които около 270 само са количествени индикатори. Тоест те са свързани с някакви цифри, които компаниите събират и отчитат. Всички останали са свързани с поделяне на качествена информация, голяма част от която бизнесът не намира за смислена или не разполага с такава. Тя не носи добавена стойност, не дава допълнителна информация и не подкрепя заявките за прозрачност. По-скоро пречи на бизнеса да създаде доклади в смисъла на интересно четиво, което дава информация на заинтересовани страни. Независимо дали са клиенти, партньори. Доклади, които можеше да се ползват не само за отчитане и за комуникация. Точно така, каквито бяха до момента. Всъщност тази предизвикателна регулаторна рамка няколко пакости направи. Една от тях е наистина да обърка бизнеса и да се отрази на хъса и желанието за работа на екипите, които в компаниите са ангажирани с темите за устойчивост, защото наистина беше твърде амбициозна и детайлна. А докладите за устойчивост винаги са били, и преди регулациите, винаги са били инструмент, далеч от скучни организационни отчети, винаги са били инструмент за споделяне на информация, за представяне на бизнеса на една компания, за стойността, която създава, за това как управлява добре въздействията си, какви практики има въведени в компанията за управление на хора, на взаимодействие с партньори, клиенти. Каква е обаче ситуацията в момента? Изчаква ли бизнеса? Има ли отлив от докладването? Бизнесът изчаква, е нормално да изчаква, защото компаниите се опитват да се ориентират в тази наистина динамична среда, в която всяка седмица излиза нещо ново и се коментира нова промяна или теми вече, които са били в фокуса на европейските институции. Така че нормално бизнесът да чака. За отлив като цяло няма. По-скоро компаниите, които започнаха да изготвят доклади, имаха възможност за глътка въздух и да не се справят в тези кратки срокове, които първоначално задаваше регулацията. Така че работата продължава. Но със сигурност, преди да продължат напред компаниите, е нормално да изчакват и това е и нашата препоръка
защото поне една част от промените ще бъдат ясни още есента и то съществена част. Как ще изглеждат стандартите за докладване и каква информация компаниите трябва да споделят. А не се ли чувстват така малко подведени тези, които вече няколко години се подготвяха за тази директива, когато влезе? Реално това беше въвеждането на процедури, ангажиране на хора, вкарване на немалко и финансов ресурс. И финансов ресурс, и човешки ресурс. Ами, за подведени не знам. По-скоро пътя е да търсят по-добра капитализация на вече направените разходи. Аз не бих говорила за някакъв сериозен завой от страна на Европейската комисия или за нещо, което няма смисъл за тях или не би се отплатило, защото всяка инвестиция, тя е инвестиция и в бизнеса им. В крайна сметка устойчивото управление е един успешен бизнес, добро управление на компанията, вземайки предвид въздействие върху околната среда и върху обществото. Такъв тип практики съществуваха и преди регулациите. Със сигурност има доста бизнес ползи от това, които са отвъд докладването. Даже тук искам да кажа нещо много важно. Покрай тези регулации, компаниите започнаха да мислят за устойчивото развитие само като докладване. Всъщност това е стандартен процес на управление, който носи със себе си редица ползи, които са много ясно измерими. Така че има смисъл за бизнеса да продължи работата си в посока устойчиво развитие и въобще да дефинира и управлява корпоративната си устойчивост. Защото преди докладването има много други неща и стъпки, които трябва да се преминат, за да стигнем до докладване и до създаването на един наистина интересен и смислен доклад за устойчивост. Какво има смисъл да правят компаниите? Има смисъл в контекста на средата в момента, има смисъл със сигурност да се огледат и да видят всички тези промени как засякат пряко техния сектор. Защото когато преди години Европейската комисия обяви Европейската зелена сделка и амбициозните намерения, свързани с прилагането й, не беше съвсем ясно как точно ще се отрази, какво означава за различните сектори. В последствие Европейската зелена сделка се превърна в стотици стратегии, регулации, документи, които касаят различните сектори. В този ред на мисли в всяка индустрия има специфични неща, които се променят, развиват, остават същите или надграждат по някакъв начин. Като първа стъпка със сигурност е добре да се направи анализ, кое от нещата, които свършихме вече има смисъл и какви промени предстоят за нашия сектор конкретно. Аз със сигурност с две ръце препоръчвам да продължат работата си по управление на устойчивото развитие. Защото, както казах, това е един процес, който се отплаща след време. И регулацията, промените и регулациите, които в момента дискутираме, те касаят само крайната стъпка. Докладването и споделянето на това, което компанията вече е направила. Нека да мислят за устойчивостта през реални действия, а не толкова през отчитане и само някакви ангажименти, с които да отговорят на изискването. Защото превръщането на устойчивостта само в комплаенс или съответствие с законодателството опорочава всички добри намерения, които стоят за този тип дейности в компаниите. Как стои въпроса на международно ниво? Защото много компании са или клонове на големи международни фирми, или свързани по веригата на доставки с други по-големи компании. Натискът и очакванията във веригата на доставки не се променят. Поне това наблюдавам в работата си с компаниите. В България конкретно много голяма част от бизнеса е част от всъщност глобалната верига на доставки на мултинационални компании. Изискванията, които има на тях по отношение на управленски практики, свързани и с управление на служителите, с политики и процедури, които компанията следва от една страна и от друга страна с изискванията към конкретните продукти, които българските компании доставят за мултинационални компании, не се променят. Те остават същите. Защото за големите мултинационални компании устойчивото развитие отдавна е
възприемано като част от бизнес стратегията, като част от цялостното представяне на компанията, като част от заявката за лидерство в индустрията, като конкурентно предимство. Защото то и това. Устойчивото развитие е възможност за взаимодействие и ангажиране на различни групи заинтересовани страни. Дали ще са клиенти, инвеститори, доставчици или други бизнес партньори. То е една от стъпките, които позволяват на компаниите да развият бизнеса си и да подобрят цялостното си позициониране. Как беше? И продължавам да твърдя, че е така, въпреки промените и колебанието, което се наблюдава заради тази несигурна регулаторна рамка. Не е бягане на 100 метра, а маратон. Абсолютно да. Много добро сравнение. С какви въпроси последно ти звъняха клиенти и какво им отговори? С много сходни като твоите. Какво да правим от тук нататък и как да довършваме докладите, които вече сме започнали. И краткия отговор е: продължаваме по план и продължаваме да... Това за компаниите, които вече имат някакви традиции в устойчивостта, било то в докладване, управление, стратегии и така нататък, е сравнително лесно, защото те следват доброволната рамка, така или иначе. Знаят на какво да се опират и няма толкова колебания. За компаниите, които тепърва започват да докладват, нещата са малко по-различни. С тях водим разговори как всъщност да се възползват от вече направените стъпки и, както каза, инвестиции, било то в човешки ресурси или в друг тип финансови инвестиции, които са свързани с по-доброто представяне. Правим анализи и идентифицираме какво всъщност означава устойчивото управление за моят бизнес, защото то е свързано с по-добро управление на екологичните въздействия, с повече ползи от стойността, която компанията създава, защото всеки бизнес създава стойност за обществото и в социалната среда, в която съществува. Да с тях по-скоро продължаваме процеса по дефиниране на това какво е устойчивото развитие за мен и къде мога да подобря представянето си. Друг много важен аспект е анализа на рискове и възможности, които има пред бизнеса от средата, промените в средата, от това какво виждат те като нов потенциал и възможности за развитие. Слагаме пауза, а не край на този разговор, защото очевидно има още много неща, които тепърва трябва да станат ясни, за да продължим този разговор. Благодаря ти. Даваме си ваканция и ние за летните месеци, септември, октомври. Излизаме лятна ваканция и чакаме да решат по-умните глави какво точно се случва. И да се надяваме, че вече октомври-ноември можем да сме по-категорични. Благодаря ти. Очаквайте скоро и следващия епизод на EY Podcast.